Едно време имало двама приятели, Спартакус и книгата принцеса. Те се разхождали из гората. Разхождали се дълго и се изморили. Седнали на една пейка в гората. Изведнъж се чул силен вик. Спартакус видял, че едно дете се е качило на дървото и вика за помощ. Тогава той се качил на дървото, отхапал малко ябълка и спасил детето. След това светнал кристалът му, че някой е в беда. Черната книга ги преследила и се опитала да унищожи книгата принцеса. Черната книга и подлия Роби измислили план как да хванат Спартакус и да унищожат книгата принцеса. Обаче Спартакус ги чул и трябвало да измислят как да се избавят от тях. Спартакус измислил план и казал на книгата принцеса да почака. Но изведнъж черната книга хванала Спартакус и книгата принцеса се наложила да го спаси. Тя измислила план как да го избави. Решила да се промъкне в леговището на черната книга и подлия Роби. Тя се промъкнала и измъкнала Спартакус. Черната книга забелязала, че Спартакус го няма и казала на подлия Роби. Започнали да ги търсят. Тогава подлия Роби намерил Спартакус и книгата принцеса и ги заловил. Спартакус се освободил от него и спасил книгата принцеса. Черната книга и подлия Роби били заловени, а Спартакус и книгата принцеса продължили разходката си. Bim bam ziggly dum, funny with the sing when I'm dancing, dancing, dancing. Bim